Хайде, справя вече. Дено, айде. Дено, каза целувам. Мамо, бе, другите козички реваха ли, когато виждаха онези? Да, реваха. Малко сладка. Как така няма да реват? Ма само мен ма снима. Айде. Ръки има. Айде на здраве, Дено. Джона, дай го малко на... Хем така цяла Аменда. Чакай, Надалече. много наблизко е. Готово, сай надалеч. Вари назад на играй, така не виждам. Вина ли? Какво да направим? Ей, криката, защо се изсехна? Какво да направя, майко? А те на една лъжичка сега за това. Къде да я сложа, майко? Абе, мечо на кис. Само опасно. Дайте, ножи сега да ходам на Навън да играем. Джоно, вари назад, само теб си имам така. На Косми ще стане. Мамо, ще ни дойдат ли? Майко! Стане, Мъстин, стане, Мъстин, стане, Цеси, стане. Здрасти. Ама аз снимам само така. Целуни. Има тук казаното, дето слагам. Мамо, Дали дето. става хубаво това, майко? Виж как е. Не знам. Гледал от тук. Аби, гледам. Мама. Майко, бе. Майко, но това Това, как е това някъде. ти ще отгледа после, обаче ще видаш. Салфетки. Музика няма. Баща да не прави тази музика. Мамо, Без музика е по-интересно. мамо. Ние когато таковахме, че когато ги колихте, реваха ли другите колички? Гледах. А? Гледаха, ба. После големишите, там ще има хора. Всеки артисти там. Просто и тя ще бъде. Деня с Криси, ти с Роса ли? Добре. Аз с Роса. Ти с Лошо се събира. Айде, Дина. Аз с Роса събия Дена. С Криси събия. Събирате Карате маса. го малко. Ей, маса ако сни. Не знам, нали? Мамо, че дойде гости. Какво да е сега, майка? Там с Илес. Да снимам теб. Не то снимам. Иначе ще те снимам наистина. Само да ти снимам краката. Краката ви. Снимаме тухлите. Ме си заснима. Какво да закарам? Еми салата ти няма. Синка си ще покоса. На време всичко ли да се сложи вътре? И на време... Малко салата така. Или не? Салата от други чини. Други чини, да. Който иска да си пи салата. Чакай, ще те ръка. Абе, нам кенла! Ау. Ми бубе. Ми бучала дам. Аз ще правя. Айде, Катерина, здраве! Тит празник. Честит празник, да си жива и здрава, Дена. Празник. Ама ти виж, ти Добре, снимаш айде. само снимаш като Айде. нормално. Айде, управлявай. Не. Мамо, честит празник. Честит празник. Ето. Колко души сте, бе? Честит празник. Честит празник. Честит празник, мамо. Мерси, мерси, чакай. На мен няма. Честит празник. Благодаря.
Ще изиспиш здрав. Салата. Оба се нач. Слагай салата. Си празник. Вече не. Си празник, бе. Си празник, бе. И ръкъс мanga. Райчо, дали сте ръкъс бе, мача? Ади, тя има ръкията на баща. Ади. Дали сте ръкъс де? Аде бе. Да, не ме снимай. Марко ми сна ръката на Дус. Ударих се. Престани! Бущо му удари. Анка, Да да? снимам ми как слагам Без салата. А те ръкъс вътре. О, колко ми ще паднат от някъде, ще прибия после. Ми как не решаваш. Стига, няма да слагам. Да, но я супер порции. знам. Вземем това малко. Доджо на малко. Хей, Джоно ще не бие. Ще фърля при Криси. Хей, той управлява, той казва. Така, майко. Да. После пак.